Дано се е по-добра връзката. И ще очакваме пак и лигата да включване. Доста добри неща са говорят. Наистина не по най-културния и по най-правилния начин изказани. Мога да има наистина обидени. Но не говорим за свястните момичета, които... Говорим, нали, за мнозинството, които са направили лош имидж, бе. Които подражават на тия от планета Пайнер, не на тия, защото това за мен са, това е като порно канал, въпросът е, че е законно. В смисъл, те са почти голи и такова всичко е показано. Това е позорно, позорно, да седете ли? Просто тия и малките дечица още от малки подражават на тия батали, разбирате ли? Ма чисти батали. Деца набивали само в красота и в такова. Какво ви казва? То срам и позор. Ма срам и позор. Как мога да го допуснем това в нашата държава? На някакви е такива, от малки азис, там други, всичките там певици, ние знаем имената. И на това ли ще учим малките днешната младежа? Кажете! Значи нашите жени трябва да станат леки жени, че да са популярни, да са известни. Трябва да са с силикони, с жуки, с разголени. Трябва да са самочувствие, трябва да игнорират всички мъже, да нямат приятели. Момчета фактически да имат само някакви... Не знам. Значи, за да ни харесват жените, трябва да кида ставаме, да подрязваме брадите, да ги бойдисваме, да бойдисваме веждите, да се бия с принцовки, с химия, с стероиди там, какви други бяха, анаболи, такива. Това ли трябва? Кажете! Кажете, приятели. Те много са, много знаят, много с голямото самочувствие, голямото добро утро, но една не се включи да каже нещо. Защото тя сигурно трябва да се гримирва 5-10 дена. 5-6 часа. Нали? Не знам, с тия днешните жени да са 10-20% свестните, читави жени, скромните, обраните, дето ще те разбереш, ще мога да разчиташ на нея, мога да ти свърши работа, мога да създаде семейство, да направиш щастлив по всякакъв начин. Дали било с жест, докосване, с блага дума. Но повечето я процент, не знам на какво случи с тях, бе. Ако тръгнаха прата, на кой да подражават, на какво случи. Не знам. Но знам едно, че нещата не изглеждат и не върват добре. Знам, че жените ни са тук с такова са албанци, правят и деца, мешат са поколенията, с индийци, с пакистанци, дал пример, с черни, с такова. И най-накрая, като ги минат всичките, даже имаше и две момичета по нова, му казаха, абе, скили, не спахме с всеки нации, с такова. Нали, по друг начин го каза, но то се подразбираше какво иска да кае и вика, но като българите вика няма. Ние сме хубава, суетна нация, поддържани,
изкъпан, изпретнати. Разбирате ли? И нашите жени, вместо да такова, те ходят се продават. Защото си правят някакви сметки без кръчмар. На някакви хора, дето се възползват от тях, дето ги лъжат, бе. Дето ни пука за тях. Дето гледат да ги надупат и край. Всичко свършва. А момичета, дето се лъжете, бе. Дето се лъжете, че много се опариха, много ми се оплакват, бе. Разбирате ли? Аз тук, аз казах и на това, бе, който не такова е, тук с свестните момичета, с деца си поддържаме контакт, дете такова, дете може да си правим всичко, да си забавляваме, си излизаме, се черпим, за такова, те нека ход там да са, да се заблуждават и да ги лъжат. Окей, окей, вървете. Вървете, но последствията ще бъдат фатални. После да не излезе така, че аз не съм ги казал. Здрасти, Нели. Нали? Реших да направя същата тема и в тая група, Нели. Ако искаш, мога да се включиш, защото мислех тък му да затварям. И така. Живи и здрави, Господ да ви пази и ще се моля за вас, момичета.